Здравей! Да те питам за днешното състезание. Впечатление, как беше? Добро трасе, с всякаква степен на трудност. Имаше технични пътеки, пътища с пясък, малко повече баири, ама такъв е спорта просто. Хареса ли ти? На мен лично ми хареса. Мисля, че останалите ще им хареса. Ти си бил и минали години. Да, беше то подобно на миналата година. Почти същото като релеф, малко по-късо. Хубаво е трасето. С маркировката проблеми? С маркировката като че ли нямаше проблеми в повечето време. Накрая, може би имаше тук-таме места, където човек можеше да се обърка, но то в крайна сметка трябва малко ориентиране в цялата работа, защото вече не е интересно. Благодаря много. Надявам се пак да се видим до година. Задължително. Всичко добро. На вас.